взимаш ми ваканцията, късмет да ме заместиш. Работих във фирма, която даваше огромно време за отпуск. Всеки, който е работил там 25 плюс години, получава 10 седмици отпуск. Компанията беше семейна, но доста голяма. Работехме на 3 смени с общо 250 души. Влиза Джими. Джими беше повелял старец, започнал работа в компанията само на 20. Сега беше на 63 и пълен непокист. Джими също знаеше как се прави специфична част за нашия продукт. Само той и още един шеф в офиса го знаеха. Един ден собственикът на завода излиза и обявява, че продава фирмата на голяма корпорация. Той е по-възрастен и готов да се пенсионира. Обещава, че ще има много малко промени и пожелава на всички ни здраве. Новата компания се появява и веднага реже много от придобивките, които имахме. Първото нещо, което правят, е да намалят максималната ваканция на всички до 4 седмици. Всеки, който е достигнал максимума, можеше да използва ваканцията си до 31 декември същата година или нямаше да му я изплатят. След това влизат в офиса и започват да уволняват всеки, който е близо до пенсиониране, включително заместникът на Джими. Но те премахват и едно много важно правило. Вече не е нужно да получавате одобрение за почивка. Можете просто да се обадите и да си я вземете. Джими е ядосан и те го знаят. Осъзнава, че той е единственият в сградата, който можеше да свърши специфичната му работа сега. Затова наемат ново момче, което той да обучава, най-вероятно за да го замести. Така че Джими прави това, което всеки би направил. Обажда се в първия ден на обучение на новия наед и ни уведомява, че ще използват целия си отпуск наведнъж и незабавно си вземат 10 седмици почивка. Имахме запас от части, които той беше направил, така че не беше много изнервящо. Но в продължение на 10 седмици Джими отиде и кандидатства за други работи. Намери такава и я започна. Привъртаме 10 седмици напред. Идва денят, в който Джими трябваше да се върне. Него го няма. 2 дни се опитват да му се обадят и дори го търсят в дома му. Никъде го няма. Накрая на третия ден той се обажда и подава оставката и те се побъркват. Частите, които той прави, са специализирани и патентовани от първоначалния основател на компанията. Не може просто да наемат някой от улицата, за да ги направи. Това, в което в крайна сметка се случи, беше, че трябваше да сключат договор с първоначалния собственик, той да дойде и да научи нови служители как да ги правят. И когато той разбра как са поступили, това го обеси. Последното нещо, което чух, беше, че им искал 7 цифрена сума, за да ги научи как да произвеждат частите. И те трябва да платят или да затворят завода. Пулката на историята: не се е с отпуските на хората.